Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Криеница в Fortnite. А защо точно в нея ли? Защото както аз, така и останалите с които играя са на мнение, че Криеницата в Fortnite е направена най-добре в момента. И в сравнение с другите игри не е щупена и е нормално балансирана. А вие, ако искате, разбира се, още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, че може да пазарувате с отстъпки в Озонбе и използвайки промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. И тази вечер от 18.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И нещо, което се чудя, има още един месец от Battle Pass-а и дали би ви било интересно да изпълняваме мисии или по-точно да играем Battleground-а. Може да напишете долу в коментарите, а сега ви пожелавам приятно гледане. Пускане! Добре. Да. Охо. Монстър, я подскажи какво си. Търсим гадове. Казвам, че виждаш куцака. Виждаш куцака. Да, случайно да е в къща той. Куцака нищо не е помнил той. Я глупости. Мизерника е! А защо? Майни се от тук, айде да се разберем сега, брат. Брат, писна ли във сите и тук да умира в началото. Моля ми се, моля ми се, не. Оценце. Оценце, какво направи? Трай хардър, мръсен. Ма къв трай хардър, искам да живея, бе. Брат, тук съм сигурен, че нещо мръдна. А, там ли? Чай. Не! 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 Okay. Не! Хвапна го. Твар, малка, ябълка! Обърк! Фокс, мръдни се, бе, брат! Търсим ябълка, монстра е ябълка! Окей. Okay. Не. Намери ли го? Не! Къде е? Избя, бе. Ми, тука някъде се забря! Търси. Ах ти малък балхарник! Някой стрела по хора? Оу. А, някой умря, браво. Да, чух това. Монстре, я подскажи поне, още ли си ябълк? Чух някой как отваря врата. Не, Василе, не дей! Не бе, човек. Как отвори врата? Не дей! Не дей! Не! Къде е? Не! Ооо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 oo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 
бе, човек. Искам вести всички патрони по тебе. Ама аре, остави ме да си измъкна, бе. За какво трябва ме дебнеш само мене? Отивай, някой друг търси. Ама... Мисля, че тук има някой. Ти си нагъл, ти не си тръгнал там. И тук има някой. Ей, тук е! Оооо! Добре бе! Три убийства, айде мачкай! Как се целява, нямам си представа. Ей, тук някъде. Да, ама къде? Може да и отвън. Скажи ми, кажеш, че наистина е жив. А може ли да ви кажа къде да го убиете просто? Не, не му казвай, искам да посудам от теб. Айде! Удри! Четири убийства, мачкай! Тебе ще удари някой букук. Ей, сега като те намеря лут. Сега ще видите вие, сега ще видите. А, аз също се крия. Как се криеш на пътя? Трябва да използваме. Майко мила... И подсака се крие също... А, не, подсака търси. Май трябва да се използва по стоя. Е, то с този гнусен танц. Е, бе, стига сте танцували. Аз дори не помня как се танцува, така че... Съкаш, бе. Охо. Този танц пак. Да, какво направи, бе, човек? Брат, маните са от тука, бе. Оф, брат. Оле, няма, ти се настрагат по ме. Аз не искам да ги виждам. Какво? Аз се крия тука при някакви цвета. Само аз имам някакво. Как си оправя инвентара, бе? Чакай малко, колега. Колега! Имаме проблем! Тия тръгнаха! Колега... Оте тръгнаха ли вече? Да! Фок, ти си аутист. Ама чай, къде показва кога тръгват? Аз бях прекалено близко от тях. Ти ми казах, бе! Фок, смуквай! Някой падна, тихо! Бъй страх! Има един. Окей, това беше доста. Аз виждам един, това не ми харесва. Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Случайно някой от вас да има ангелски костюм. Дима, смотри, не мога чуя скапания сенс от тебе, бе! Ох, ти си да представи. Майко. Казах ти да млъкнеш. Аз не съм казал нищо. Не на тебе, не и на Васил. Монстър, виждам те.
От тия динозаври си ти. Ооо, монстър е, не шипай! Виждам те, монстър, виждам те, вече не те виждам. А, монстър е, пак те виждам! Добре, дай горе-долу жокер, чухте да ми виждаш. Искаш да ти дам жокер? Не, да. Не, ще те убия. Монстър е на комина си в момента. Да, да, ама горе-долу от коя зона ме виждаш, нещо жокерче. Значи, ще ти кажа къде има човек. Не! Не ми трябва да ми кажеш къде има човек. Трябва да ми кажеш къде си ти, Василе, бързо. Аз ли? Някъде... Точно срещу тебе. Точно срещу мен. Монстър е някъде при динозаврите. Да, знам, аз го чувах от там, ама... Лъжа, е! Монстър, виждам те, скачаш на цветята. Ще ме настъпиш! Ох! Ще настъпя, муквай. Ох, бъбрека! Да, ще те намерим и ще умреш. Тръгваш назад! Студено, студено, студено! Кога ще е сенса? Въобще не си прав, бъце, лъжеш ме в момента. Студе... Топло! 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 Айде, няма ли сенс? Топло! Топло! Много топло! Брат, ще затопля тебе, гледай какво стана. Здравей. Много е топло! Брат, не е топло, ще сигурно не разказвам. Вече не те виждам, вече не те виждам. Да, затова ли е топло? Еми, ми, не знам някъде отиде. Студено, студено. Как? Студено. Топло, топло, защо топло. Не се чуват сенсовете? Чух вече. Ама аз не чувам никакви сенсове. Ти си глух. Топло, монстре. А се? Да. Не имам за това нещо, не. А, ето го, е той някъде тук за това. Ох! Не, не е от тия, не е от тия, вика, че не ме вижда. Ох, да, виждам те, виждам те, виждам те. Топло, студено. Аз се качвам на покрива. На покрива е, да. Покрива, покрива, чу го как ще... Винаги отива на покрива, аз не се усети. Тихо, тихо. Как да се кача? В къща, в къща, в къща е. В къщата. Трябва да е на по-горните етажи. Горе, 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 да. Нещо прави. Някъде са скрити тези тия, които са къде го гоните. Аз праскам на рандом. Остана! Ето го ябълката долу! Къде? Айде! Ус! Мачкай! Добре, знам какво ще им следващия път. Добре, тамън го намерихме. Изтръпнах накрая. Ама не го убихте. Бяха ме заобиколили животните. Аз съм нещо, което ще взема. Чух нещо. Но това беше от хората, които бягаме. Бопа, първи кил! Къде? Някой намери Фокса май. Аз да, не си го уби. Чакай, от тук. Да. Тихо. Добре, аз ще да проведа другото място. Чува ли се нещо от тук? Монстре! Тука чувам човек. Къде, къде? Покажи. Е, тука. Няма да кажа, виж ме, виждаш ли имената. А, виждам те. Окей, okay, тихо. Да, няма никой тук в дърво. А! Ето го, ето го! Мързове! Ти мръзни! Къде? Абе, какво лагва ли човек? Не лагва. Лагва! Убили го, бе! В краката ми е, чакаш. Ага. Добре, как го би ти? Аз бих смутнал. Примейва се. Някъде тук да се чу. Тихо. Буклук малък! Умри! Горе в дървото в короната! А, брат, аз съм вече, защото така само дърветата се катери. А, ти Спайдърмен мръсен! Аз винаги проверявам дърветата. Това са моите протактики да се катериш на дърветата. Не ставаш за Спайдърмен вече. Как бе? Тая мода очумя. Фокс, ще спреш да танцуваш с столове. Ето го, интересно. Просто танцувам. Фокс, ще те застрена в главата. Малко трудно. Добре. А, не! Някой е пред динозаврите някъде. Чувам го как върви, има някой да върви тук. Е, няма някой да направя протактики като мене. Брат, тя протактики ще ми излязат през усът.
Имам чувство, че тук ще има някой. Аз се прецаках брутално. А, не е реално. То наше моли да не спами. А, не е реално. Джинджан джун. Няма някой. Фокс тихо. Окей. Ма, има някой. Има някой на някой от етажите. Има някой, да. На втори или третия етаж има някой. Той бяга в къща. Къде? Някъде. Мисля, че знам. Не е тука, Беш, бе! Сама, не може да съм гърбо... Защо има тук малко време за криене? Защо? Нищо друго не става, освен ябълка. И оня букука, който преди ставах, вече някой няма. Не. Кой букук си ставал? Няколко разпиляни консерви. А... Не си ли спомняш, имаше... Помня. Много консерви. Да, също си ги спомня. Аз не мога да намеря никой. Не мога да спомня. Всичките са в къщата, бе. Нали? Постоянно чувам нещо е там. Е Васе, я подскажи някой къде. Пам! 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 Васил! Пам! Памът! Извън къщата! Памът! Ей! Ето тука! Памът! Затворя вратата, вътре! Да, влезе вътре! Та, капаната врата не ме блокирайте, бе! Нагоре отиде! Тавана! Тавана! Дали? Ай, м***е! Не, аз съм убих! Yes! Как успея да се самоубия? На стълбите, на стълбите! Не, брат, как не те отсеват? Не, щях да съм оцелили вече, но първия път още. Погледни! Ей! Гад! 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 Смърт! Човек! Помиколи къста на три пъти! Джун Джун Джун, дефолт денч, толкова глеко става. Ах, какво направи, бе? Коце, глеко става. Оп, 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 оп. Монстра, ще му откриеш ли? Не мога да кикна, човек. Аз не можах. За това къде се скрия. Аз не съм толкова мизерен като него да се скрия на места, на които не се виждам. Не ми карай да ти гледам клиповете, старите, моля те. Чай са, аз съм си променил начина на игра. Променил си ти, ти си го променил, защото не си играл. Монстър е късмет да ме намери. Тихо, бе. Да не си пак на моето място. Не. Има някой в камбара. Фокс. Не съм там, не. Фокс, знаеш какво стана? Фокс, знаеш какво стана? Ударих монстъра по лицето и не ме видя. Видях те, не видях на къде тръгна. Изкочи от дивана с ябълката. Не! Не, бях аз това. Мизерници! Монстре! И двамата ли го ударихме по главата? Да, аз му скочих в лицето. А, между другото видях един от вас. Кой? Май. Аз току-що видях един много така прекрасен човек. Току-що виждам монстъра. Виждаш ли ме? Да. Клякаш. Скачаш! Окей, разбрах къде е Васил, някъде тук на втори или третия етаж на камбара. Да, скочил е от тия... На хвоб камбара е някъде. Дам. Куцак? Как е чукнеш? Брат! Не знам кой ме спектейт, обаче тоя пич сигурно се напикал с някакъв. Чувам го. Чувам Васил. Матя наши, ако спрат да спънят като ли... Удри, удри, бум, бум, бам, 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 не ме чуваш, не ме чуваш. Монстре, здрасти! Деспектива, чао! Кой е пред къщата? Има ли как? Просто... Майна. Здравей, убийцо! Аз нищо не мога да чуя. Тихо. Да, пак са се върнали при дивана. Не, няма такова нещо. Ай, само аз и Фокса ли сме? Да. И... Аре! Двама... Да, не мога да бъдам. Бам, бам, бам! За сега, живей. Чакай, коце, коце, коце. Не бе, не, чакай, мисля, че излезе навън. Не бе, тук бе. Къде? Аха, ето го. Не, майка, ще го спираш, бе. Кога ви стъпнах? Ами до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.